Въпросът ти си знаеш, че губиш. Какво губя? Не те познавам. Нищо. И бих ти казала, че ти нямаш Фейсбук, сигурно, защото си даваш скайп. Обаче имам флашка, в която сега съм с нея и съм на лаптопа, обаче не мога да влизам в скайп и да пускам клипчета. Само мога да седа в Фейсбука и в други сайтове и така. И ако имаш Фейсбук, дай, за да не губя. И скайпа ще го дадеш от вечерта и така. Купенясваш, както така, в 4 часа. Както и да е. Добре. И не знам кой си, коя си, но ще се запознаем. Не знам какво друго да ти кажа. И така. Чао.